Здравейте, ферове на Ескаклан TV. Вие сте с обявата за лайвстрим на Assassin's Creed Revelations от 10:30 тази вечер или от 22:30. Мултиплеер мод, нещо, което няма да го срещате често в българския му вариант. Всъщност, играта съм я купил, имам, както виждате, акаунт в Uplay. Преди малко редимнах един соло пак. Ще разгледаме различните гейм модове и така. Надявам се да гледат повече хора и да ви е интересно. Ще се видим тогава. Чао, чао! Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.